Здравейте! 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 Иван, да започнем с вас. Разкажете ни в началото малко повече за номинацията в конкурса Central European Startup Awards. Какво представлява той и с какво спечелихте журито? Първо, благодарим много за тази покана. Много се радваме, че имате интерес към нас и към това, което правим. Откриха ни, защото просто сме наистина пионери в областта с това, с което се занимаваме, а именно бикън технологията и туристическия гайд, който сме направили. С това ги спечелихме, че сме наистина иновативни. Нашата технология не съществува в България, освен нашата. В Европа я има, може би, само в Амстердам и то като тестове. Така че може да се каже, че сме единствените в Европа. Юлиан, ще се обърна към вас пък като разработчик. В апликацията си използвате именно Beacon технологията, която, както казахте, е новост за България. Преди да поговорим малко повече за самото приложение, разкажете ни за тази нова технология. Какво представляват бийканите и къде намират приложение? Бийканите са малки устройства, Bluetooth Low Energy, които работят на батерия години и не изразходват много енергия. И както фара в морето показва пътя на корабите, така бийканите показват пътя на телефона, се свързва с телефона и го уведомява, че са наблизо. Както е и всъщност оттам идва и нашето име Lighthouse, затова морския фар е нашето име. Технологията Bluetooth е във всеки един Android и iOS телефон от години. В последните години се шуми много за използването на бикани в рекламата, в магазини, indoor navigation. Аз лично много съм се интересувал и намирам технологията за впечатляваща. И така, за нас това беше вдъхновение да я приложим по един интересен, иновативен начин в туризма. Казвате, че тя използва Bluetooth технологиите. Използва ли също така и GPS координати и локация? Питам ви в духа на това, че в последно време много се говори за личната сигурност на мобилните устройства и за това как буквално всяка една апликация, на която се даде достъп до мобилното устройство, може да казва на Google, например, или на всякакви други компании, къде се намира потребителя, какво използва в момента, какво си купува. И доста потребители се отказват от някои апликации, именно защото могат постоянно да следят всяка тяхна крачка. При вас как стоят нещата? При нас не това е идеята. Самия бикън казва просто аз съм наблизо. Тоест не е необходима геолокацията на потребителя, за да се разбере, че той е близо до бикъна. Разбира се, Google и големите компании правят това с цел да подобрят услугата към потребителя. И естествено това е описано. Но използвайки бикън технологията, нещата са различни. Не е това, което на всяко преместване да се траква къде е потребителят. Просто когато влезе в рендж в бикън, се генерира notification в телефона на потребителя. Статистиката, която ние събираме, по никакъв начин не нарушава правата на крайния потребител. Тоест, ние не събираме персонална информация за потребителя. Това, което правим, е да събираме по-скоро къде се струпват хората, тоест, кое е интересно място в града и къде хората всъщност искат да ходят. Това е единственото и го правим с цел да разберем какво може да се подобри в градската среда. И когато един човек доближи, да речем, до някоя забележителност, на която сте инсталирали тази технология, по какъв начин телефона му го известява и каква информация му предоставя? Да, интересното е тук, че идеята на апликацията е дори тя, когато не е активна, за първи път, когато си близо до обозначен обект с бикън, тя да му изпрати съобщение, което е като стандартното SMS съобщение или push notification, да, който, щом се натисне, се навигира към детайлен контент, който е един електронен флаер или
визуален контент плюс кратък текст, който да окаже съвсем накратко какво представлява мястото. Естествено, има допълнителни бутони, където можеш да продължиш, да четеш повече, ако ти е интересно за мястото. Да, вече може, в следващата версия ще има и 3D view на 360 view на мястото. Такива технологии, които биха направили едно място по-интересно. Информацията в приложението е на английски език. Туристите във Варна ли са основната ви таргет група? Не, най-вероятно телефона ви, чрез който го сте видяли приложението, е направен на английски език. Иначе нашето приложение в момента е на 4 езика. Според това как е направен Android телефона или iOS телефона, на какъв език е, този език ще ви се покаже в апликацията. За момента имаме български, английски, немски и руски език. А може ли приложението да се използва и от бизнесите и пък местната администрация в съответните локации? Да, това всъщност е и нашия бизнес модел. Ние залагаме на бизнеса всъщност, който би искал да бъде по-близко до туриста или посетителя на града или жителя на града, да използва нашите услуги и по този начин ние монетизираме нашата апликация. Иначе тя е безплатна за крайния потребител. Да, идеята е електронни табели, информация по спирки, информация за кафето, промоции. Хората обичат промоциите и се съгласяват да получават така информация, ако тя им е в полза. Тоест ние не вкарваме някакви реклами, просто искаме всичко, което се случва в апликейшн, да е в полза на потребителя. Като гледаме и да не злоупотребяваме с прекалено много реклама. Имаме така една доктрина тук в офиса и тя е 70% контент, 30% бизнес. Т.е. 70% неща, които са интересни за туриста или жителя на града и 30% бизнес. А как мотивирате бизнесите, търговците, хотелиерите, например, да се включат във вашия ап? Има ли вече много заявки от бизнеса? Ами за момента, тъй като все още сме в процес на разработка и изглаждане на целия бизнес модел и на апликацията самата, не сме натискали ние прекалено много бизнеса да се включи в апликацията, но има интерес. Тези, които са иноватори, нашите първи партньори, като летищата във Варна и Бургас, двореца в Балчик и археологическия музей във Варна, това са първите ни партньори, реално с които подписахме договор. Те са всъщност иноваторите, не сме ние. Те са хората, които виждат потенциала в този нов маркетингов канал и желаят да се рекламират по малко по-различен начин, т.е. да комуникират с хората по по-различен начин. Каква инвестиция изисква въвеждането на тази нова технология? Сами ли финансирате проекта? Сами се финансирахме, все още нямаме инвестиция външна. Сумата, която инвестирахме първоначално и продължаваме да инвестираме, е около 100 000 лева. Това са около 13 биткоина, мисля, че. Доколкото разбрах, вие сами произвеждате всъщност тези малки устройства? Да, като стартираща компания беше трудно да намерим някакво решение. Аз имах технологичната подготовка да ги изработвам на място и също да поема разработката на апликацията и софтуер. В момента вече под наша техническа спецификация това нещо се разработва навън, защото е много трудно всичко да се прави от един човек. Колко обекта вече фигурират в приложението ви? Вече имаме 70 обекта, които имат инсталиране бийкън устройства върху тях. Имаме 140 обекта с уникално съдържание, което ние сме създали в самата апликация. А за сега работите основно във Варна и региона. Къде планирате да се разраства продукта? В момента имаме разположени бийкани във Варна, Слънчев бряг, Южното Черноморие. Планираме да продължим с София и Пловдив и Велико Търново.
В момента това, което можем да кажем за бъдещето е, че развиваме също така и един нов модул към апликацията, който се нарича iSport. И наши партньори там са InnoWave, издружение Варна Европейска младежка столица. Те ни финансираха този проект, за да успеем да обвържем всички спортни игрища на град Варна, които са общински. Това най-вероятно и не най-вероятно, но смятаме да го разширим в цяла България и iSport да се превърне в стандарт за дигитализиране на спортните площадки в страната. Тоест и местната администрация ви оказва подкрепа? Да, да. Местната администрация доста ни помогна и община Варна като, нали, в частност. Всъщност първите устройства, които разположихме в града, ни помогнаха дирекция инфраструктура на община Варна, дирекция култура, дирекция туризъм. Просто наистина се събраха и работиха с нас рано до рано. А колко потребители имате в момента и какви цели си поставяте за разпространението на приложението в следващите години? Откакто сме пуснали приложението за Android и iOS, имаме 5000 изтегления. Активните ни потребители са над 2000, но процента на използваност като националност са 70% българи, 15% Русия, 10% или 15% са Румъния и други. Интересно е да се отбележи тук, че не само тези хора, които имат апликейшъна, могат да видят нашите съобщения, а и Android потребителите на телефона си могат да видят в техния таб с съобщенията, когато са наблизо до бикън устройствата, дори без апликейшъна. Да, тук използваме на една услуга на Google, която се нарича Nearby. Имплементирали сме я в апликацията. Чрез тази услуга на Google Nearby всеки Android телефон автоматично получава съобщението, което излъчва едно устройство. Да поговорим на края на нашия разговор сме вече, но все пак ми е интересно. Както стана ясно, Beacon технологията те първа навлиза у нас. Как очаквате да се разпространява тя в България? Ще става ли все по-използваема и къде другаде намира приложение? Имаме наблюдения за други компании, които се занимават с Beacon технология в България. Да, тя ще става все по така достъпна и все повече компании ще започнат да се занимават, защото тя не е само за известяване, тя не е само за реклама. Тя се използва и също така и в корабостроението, в манифакчеринга, в ритейла, в абсолютно всяка една индустрия. Оценките за до 2023-та се смята, че ако не греша, бяха около 60 милиарда долара, се очакват като приходи от Beacon технологията. Но, и хубавото е, че гиганти в софтуерната индустрия вграждат тая технология директно в операционните системи на телефоните, така че поддръжката от нещо, което е странично, става все по-интегрирано в мобилната операционна система, което да мотивира хората да използват по-често. Не сме ние тези, които ще наложим тренда, той се налага, така или иначе, ние просто сме хванали вълната в начален етап. Добре, момчета, благодаря ви много. Ние ви желаем успехи в наградите за стартъп на годината за Централна Европа. Ще стискаме палци на вашата номинация. Благодаря много и успех. Благодаря ви много.